прекрасен. Обичам те, нуждая се от теб, единствен си ти, Исусе. Праведен си ти и милостив си ти, чудесен си ти и прекрасен. Жадувам за теб, Исусе. Ей, те с нас, с тържествен глас, нека се радва племената. Ей, те с нас, с тържествен глас, нека се радва племената. И тя ме води в небесата. И в мрачен ден ти си до мен, ме утешаваш и благославя. Моята светлина е в моята душа и тя ме води в небесата. Мрачен ден, ти си до мен, ти ме утешаваш и благославяш. И стигам те, и хваля те, жадувам за те, по Исусе. И стигам те, и хваля те, жадувам за те, по Исусе. Пейте с нас, с тържествен глас, нека се радва племената. Пейте с нас, с тържествен глас, нека се радва племената. Синьо дочево, де царство сте дела, на
da ste živila. Me si njom bićaj, me si njom doćamo. Te carstvo ste bila, da ste živila. Драги гости, приятно ми е да ви приветствам с добре дошли в оборната зала. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен вашият съюз е необходимо пред мен, като представител на изпълнителната власт, присъствието на вашите близки да заявите желанието си да създадете семейство. Василка Яворова. Съгласна ли сте да се омъжите за Ангел Димитров? Да. Ангел Димитров, съгласен ли сте да се ожените за Василка Яворова? Да. В изпълнение на взаимното ви желание, въз основа на предоставените документи е съставен акт за граждански брак. Моля, вие и вашите свидетели да го подпишете. Василка първа, заповядайте. Ангел? Столична община. Съгласно закона и обичая, обявявам гражданският брак между Василка Иванова Яворова и Ангел Методиев Димитров за сключен. Стария български
честим нове лето. Едно пожелание за много години на вашето семейство. Мили хора, всички мечтаем за любов. Спира до някого тази магьосница и той става човек по-добър. Има сили, тръгва и може да стигне мечтите си. Аз разбирам от ръцете ви. Държат се здрави, сила да си дадат, още малко нежност да получат. Спряла любовта до вас. Вярвате ли от сърце? Тогава и аз пожелавам своята обич да опазите в трудното време. Както линиите на пръстените ви нямат край, така да е вашия стремеж един към друг, да бъде обич за обич. Всяка трудност ще преодолее и ще превърне в успех. Този различен ден, празничен ден на приятелството, вие се обричате да запазите постигнатата духовна хармония. Това от сърце ви пожелавам и аз. Да бъдете винаги заедно. Ръка до ръка да пораствате, ръка в ръка да устаревате и да преживеете спокоен, щастлив, дълъг, семеен живот. Мили пораснали деца, вече сте законни съпруга и съпруг. Прекрачихте прага на залата, уважихте закона. Дойдохте да кажете, че ще продължите най-хубавата от човешките традиции. Щом сме дошли от любов на тази земя, с любов да живеем. И в името точно на тази обич да побеждаваме. Нека в дома ви да има разбирателство, топлинка, уважение. Нека да пораснат децата ви, да са здрави, красиви, умни. Пожелавам дори от вас по-щастливи да бъдат. На вас, мили днешни свидетели, пожелавам да им останете добри приятели и да сте свидетели на много щастливи дни в живота на семейство Димитрови. Първият семейен документ, мили хора, залата аз винаги предавам на жената. И на всяко пораснало момиче повтарям, да е необходимо толкова, колкото е нужен хлябът за трапезата. Заповядайте, госпожо Димитрова. И нали е сватба, започва с добро настроение. Има овации, нека да има и занапред за всичко, каквото вършите, да заслужавате аплодисменти на близките си. Ще има и тостове, но нека първият от днешните е ваши. Споменът да топли сърцата до дълбоки старини. На здраве за много години. На седяне кръстене. Кръстене Томари Босира. Иличките, нека, каквото е толкова. Деца, вървете пътя си.
зло. Добро. Дай Боже да е в мир. А всички други събрани тук ще бъдем мислено край вас. Ако успявате, ще ви се радваме. Защото ви обичаме. Защото ви повярваме. Честит празник! Честит празник и на добър час! Красиви, миличка си! Честито кумство! Да ви канят само по хубави поводи. Честито, какъв си добричък, искаш и това? Момиченце, честито, да държиш през цялото време. Честито, каква е тя наперена? Ще стане колежка и помощничка. Така ли? Искате ли да си направите снимка, да не ви притеснявам? Заедно всички. Чашките са много красиви. Те са си ваши, ще си вземете и бутилката трябва да вземете. И бутилката трябва да си вземете. Да, знам. Да. Колегата ще ви направи няколко снимки за спомен. Всичките трябва. Кой бил? Да, на здраве. И от другата чаша на здраве. И аз съм да дойда. Добре. Ето има приятели да помагат. Ама, това е точно. Една секри ще спи. Добре. По една кутка. Айде на отпред. Айде. Тумена. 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 Тук с коремчето. Ай, групно. Ай, чакай. Как се е подредила? Опасно е. Готови? Да, готови сме. Браво, готови. А коремчето, кой си показа? Не мога аз да пия на работа си, ще ти кажа да. Ще кажа да е чао, я да ще е всичко добро. Приятно, прекарвам. А, ти си малък, не? Ето те това. Не, той ще държи. А, добре. Добре. Аз
Радикал Алек е сертификат и момента ти дам. Ама Берлин няма свен детайл. Ами Ане, те те беше много мара. Това е един Петродиев. Димитрова трябва. Сар? Не, не са Димитрови, Димитрови трябва да са. И двете. Чакай, нека да бъде. Един, дали... Дали там не е гъде? Айде, ела, ела и Цвитюка. Ще ги помажем. Брат Ангеле. Понеже ти си... главата на това семейство. И Божието Слово казва, че... ще напуснеш майка си, баща си и ще се превържеш към твоята жена. Искам да те попитам този ден, братко мой, обещаваш ли, че пред Господа, че ще възлюбиш твоята жена и в болести, и в радост, и в трудности ще бъдеш заедно с нея? Обещавам. Алелуя! Амин! Нека ръкопляскаме, бе, братя! Нека ръкопляскаме, бе! Сестра! Понеже днес ти даваш обещание пред нашия Господ Исус Христос да бъдеш верна на нашия брат Ангел, обещаваш ти пред нашия Господ Исус Христос в трудности, в болести, в радост да бъдеш верна на твоят мъж? Да! Силно! Да! Алелуя! Нека Бог да ви благослови. Нека да се молиме, нека присъстващите, които са тук, нека да се изправиме, нека да се молиме за това семейство, да ги предадеме като мъж и жена пред нашия Господ Исус Христос. Господи, Боже мой, аз те моля, Татко, в името на нашия Господ Исус Христос, Боже мой, за това семейство, за моят брат Ангел и за вас, Боже мой, да бъдат мъж и жена, Господи, и Господи, винаги ти да ги благословиш, да опазиш потомствата им, Боже мой, и винаги да се почитат един на друг, Боже мой, да има семейна обич, да има семейна радост и винаги Твоето присъствие да бъде върху тях. Господи, ние те молиме, Отче, в името на Твоя Син Исус Христос и ги помазваме, Отче, в Твоето име, Татко мой, в името на Твоя Син и Твоя Святия Дух, Господи, за мъж и жена, Боже мой. Честито, нека Бог да ви благослови и Божията ръка винаги да бъде върху вас. Дайде, нека ги окуражиме младоженците, нека да се изправиме, нека окуражиме младоженците, Бог да ги благослови. Днес е денят, който те включват завет с Исус Христос, да бъдат угодни и полезни на нашия Господ Исус Христос, защото Бог казва в Словото си, че ще бъдат благословени и в леглата. Знаеме, че днес е времето на Исус Христос, всеки да бъде като тези хора на това място, всеки да гледа примера от тях, за да може да бъдат благословени. Нека Бог да ме благослови. Куме! Бог да ме благослови, куме, да благослови теб и жена ти и винаги да ги подкрепите в Божието присъствие, да не се отклоняват от нашия Господ Исус Христос. Какъвто си като мен, обичам те. Куме, нема да седиш, а ще играеш, куме. Айде, куме, да поведе хорото, кума. Нека Бог да благослови нашият кум. И всички гости, които ги уважават да дойдат. Алелуя! Айде, куме! Айде, кума, да поведе хоросо! Всеки ден аз се чуя, ще те оценя.
Валерито! Най-вече към фотоапарата! Кучката да не спира. Няма да ви плащам. Айде, кумички, Бог да те благослови и вас да достигне това нещо. Ангеле, всичко си готово. Аллилуйя!
съм Кроу Джонс, инспиратора. И сега нека води хората до нашия брат Николай Апостола. Хайде, Апостоле, води хората до братко мой. Апостоле! Хайде! Радам, че поводе хората. Хайде, брат Ванка. Банката. Нека да води бащата на булката и нека Господа го благослови и все така да се радва за своите си синове. Си лаца си вето, е во мене и на мато
Дадеш любовта. Молим те, Господи, тази следобед да благословиш храната, милостиво да погледнеш към семейството, техните семейства и твоето благословие да бъде всичките дни в любовта към те и храната и милостиво да погледнеш. Амин! Следващата музика! Алелуя!
Thank you.
си носила, ето съм трева, ето младева. Aleluya.
Amen, Iisuse, ești ca Arhanghel. Amunarii n-au toche de mari, că i-am bucat la mea vrind. Că-i tu viniata, Amen, Iisuse, ești ca Arhanghel. Amari cangherisi eterni bori, amaro angeli tuoi su Cristo. Tu chiede la chi ne va. Tu chiede la nostra nava. De la ghilea bava. De la Бог да благослови всички присъстващи, всички гости. Нека Исус Христос да бъде техният Господ и да имат вярата като нас, както ние вярваме в нашия жив Исус Христос. Бог да почита техния труд, да почита труда на ръцете им. Yeah.
Божена, Божена, света да не сме. Диля вас, диля вас, диля вас, нека друзе сме. Божена, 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 света да не сме. Наистина, Господи, ние се радваме само на Теб, Исус, и отдаваме Твоята слава, Боже мой. И Ти молиме, Господи, да благословиш младоженците, Боже мой. Да опазиш децата им, Господи, да закриваш живота им, Боже мой. И те да бъдат винаги в Твоите ръце, Татко. О, Боже мой, ние Ти благодариме, Татко мой. Каске лошана, каске хилява, каске дружина, помоле Тебе. Женците заедно да дойдат с дедето и с кумовете, нека да направят една снимка, Бог да ги благослови.